В навечерието на един от най-любимите на всички българи празник, 24 май, президентът Румен Радев удостои с висши държавни отличия, ордени, шестима изтъкнати български учени. Академиците Иван Попчев и Никола Саботинов и професорите Петко Салчев, Милиана Каймаканова, Стоян Карайванов и Цочо Бояджиев. За особените им заслуги за развитието на българската наука и престижа ти зад граница. Скъпи отличени, днешната церемония е израз на дълбоката признателност на нашето общество за вашият професионализъм и отдаденост на възхода на родината. Вашите приноси към науката, към утвърждаването на българското културно и духовно пространство са високо ценени и извън България, от световната научна общност. И аз съм горд, че създадените от вас теории и модели за развитието на изкуствения интелект, на управлението на риска, на математическото моделиране, на утвърждаването на нашия духовен културен облик са изключителни постижения, които ни дават все по-големи възможности да вземаме правилните решения в полза на обществото, да постигаме високите цели, които стоят пред нас. Академик Никола Саботинов, който оглавява Българската академия на науките, има десетки патенти и научни разработки, внедрени в индустрията, благодари за признанието към учените в различни области. Уважаеми господин президент, радвам се, че тези награди се дават на вечерието на един от най-уважаваните български празници, Денът на българските букви, Денът на българската просвета и култура. Радвам се, че ние имаме възможност на вечерието на този празник да се поздравим и със щастие и благодарност да получим тези награди, защото те дават още по-голяма увереност на научната общност в България, че държавата мисли и се грижи за тях. Президентът Румен Радев пожела да има повече събития като днешното на признателност към нашите учени, защото стремежът на България да бъде просперираща и модерна държава може да бъде постигнат само с уважение и признателност към хората на науката и духа и към тяхната дейност.